Лидерите на партийните организации в община Добричка да участват в състава на председателския съвет на местния парламент, предложи днес общинският съветник Ердинч Хаджиев на извънредно заседание. То беше свикано за сформиране на председателски съвет, постоянни комисии и определяне на представител в областния съвет за развитие. В първа точка от дневния ред председателят на Добрички общински съвет Дико Иванов поясни, че групата съветници от БСП не са излъчили своя отговорник, затова техният представител ще се присъедини на по-късен етап към председателския съвет. Необичайно предложение направи водачът на групата съветници от ДПС. В него да влизат председател на групата на съответната политическа сила, както и общинския председател в общината на съответната политическа сила. Като предложението гласи, че там ще се вземат и политически решения по различни политически въпроси. Доктор Хаджиев се аргументира и с това, че общинските партийни лидери са и част от местното самоуправление, като кмета на село Фелдфебел Дянково Берол Али, който е председател на общинската структура на Движението за права и свободи. Дон Комарев отбеляза, че това противоречи на правилника за работа на общински съвет. Никъде няма в нашия правилник това, което иска доктор Хаджиев. Дико Иванов пое ангажимент правилникът да бъде преработен, а до приемането на нов той ще кани на заседанията на председателския съвет и лидерите на общинските партийни организации. Съветниците пристъпиха към сформиране на 7-те постоянни комисии и към избор на представител в областния съвет за развитие. По предложение на Пламен Станчев от ГЕРБ, единодушно съветниците гласуваха за председателя на общински съвет Дико Иванов. Енергия за вашия дом. Гориво за вашия бизнес. С доставката на бутилирана газ Пропан Бутан ние ви гарантираме сигурност и технически контрол на доставените бутилки и оборудване. Точно напълнени бутилки. Blue Energy – вашият надежден партньор.